Четирите вятъра от Кристин Хана ни пренася в Тексас, 1921. След края на Първата световна война, хората се радват на спокойни дни и изобилие, без да знаят, че на прага им се задава нова буря. Елса Уолкот е заклеймена от семейството си като жена, която вечно ще остане стара мома. Но съдбата изпраща Рейв Мартинели, с когото тя споделя няколко безценни мига. Моменти, в които се чувства обичана и желана. Когато се разчува за тяхната връзка, всички са единодушни. Репутацията на двамата е по-важна от плановете на младия мъж и от мнението на Елса. За добро или зло, двамата стават семейство и Елса е приветствана в дума на Мартинели. 13 години по-късно, всички те са изправени пред най-голямото изпитание, което съдбата може да им изпрати. Бедността и безработицата погубват хора, а наред с тях се вихрят и прашните бури, които правят земята в големите равнини неизползваема, а животът непоносим. Четирите вятъра от Кристин Хана е исторически роман за економическата криза в Америка през 30-те години, за изпитанията на една майка и на една жена. Четирите вятъра е роман, който разобличава американската мечта. Това е история, която разказва за проявите на кораж и саможертва и за любовта като богатство, неизмеримо с никое друго.